Президентът Петър Стоянов и бившият премиер Иван Костов ще бъдат разпитани заради твърдението на професор Стив Ханке за корупция по високите етажи на властта. Прокуратурата се самосезира във връзка с изнесените на 16 февруари 2020 година твърдения от професор Ханке в интервю за предаването 120 минути по BTV. Интервюто съдържа данни за наличие на документи, сочещи за евентуално корупционно престъпление, съобщиха от държавното обвинение. Предводещия Светослав Иванов по BTV, Стив Ханке, който бе съветник на Петър Стоянов по времето на кабинета Костов, заяви: да ви потопя в атмосферата. Седяхме в малкия кабинет на Стоянов до големия президентски кабинет. Бяхме с госпожа Ханке, Стоянов и преводача. Тъкмо бях пристигнал от щатите и споменавах за пореден път, че трябва да се справим с корупцията. А Стоянов отвърна: професор Ханке, хиляди пъти съм ви казал, че ако нямате доказателства, не мога нищо да направя. Имате ли доказателства? Отвърнах му, че вече имам доказателства. Той ме погледна смутен и попита: и къде са? Показах му това. Куфърчето, което винаги носех в България. Пълно с документи, доказващи случаи на корупция. Извадих ги от куфърчето, а той попита дали може да ги копира и го направи. Докато секретарката ги копираше, Стоянов се обади на Костов, тогава премиер, и му се развика по телефона. Не разбрах какво му казваше, защото беше на български, но ясно схванах посланието. Професор Ханке те е хванал в крачка. Това разказва още професор Стив Ханке в предаването 120 минути. В хода на проверката ще бъдат снети обяснения от професор Ханке с цел конкретизиране на изложените твърдения в интервюто с оглед преценка за наличието на достатъчно данни за образуване на наказателно производство за корупционни престъпления, уточняват от прокуратурата. Ще бъде изискана и цялата налична документация, с която твърди, че разполага. Обяснения ще бъдат снети от всички посочени в интервюто на професор Стив Ханке лица, сред които Иван Костов и Петър Стоянов, допълват от държавното обвинение. От самото си създаване партия Атака и лидерът и Волен Сидеров повдигат въпроса за скандалната приватизация у нас и за виновниците, като един от най-големите според атакистите е именно Иван Костов. Припомняме, че два дни след призива на Атака, главният прокурор на Република България Иван Гешев възложи на Държавна агенция национална сигурност извършването на пълна проверка на целия приватизационен процес и на последващия контрол от отговарящите за това министерства, агенции и други държавни ведомства. Лидерът на партията Волен Сидеров посочва като пример сделката с БГА Балкан, която тогавашният премиер Иван Костов продаде за 150 000 щатски долара. Според него Костов трябва да бъде изправен на съд, като с тази задача трябва да се заеме главният прокурор Иван Гешев. Лидерът на Атака настоява пред съда да се изправят и подписалите сделките за БТК, ТЕЦовете, ЕРП-тата и хиляди други структуроопределящи предприятия. Припомняме, че само преди няколко дни народните представители от Атака внесоха предложение за промени в наказателния кодекс, с които да отпадне давността за престъпленията при приватизация. Колегите от Атака и аз разписахме промяна в наказателния кодекс, която всъщност ще развърже ръцете на господин главния прокурор, за да може ефективно да направи разследване, ефективно да може да се случат нещата. Не само да ги осветлим пред публиката, а хората, които са грабили държавата ни, да могат да бъдат осъдени.